Харчиш цяло състояние за незалепващи тигани, а се надират за 2-3 месеца. За нула време и тиганите и парите ти отиват на буклука. Открий златния стандарт в съдовете с керамично покритие. Комплект Делимано Керафит. 3 тигана с керамично покритие. Голям, среден и малък и 2 стъклени капака. Златно решение за всяка кухня. Делимано Керафит е стабилен и устойчив тиган. Чрез студено пресоване са съединени издържливата стомана, топлопроводимия алуминий и твърдата керамика. А отвън е специалното златисто покритие. Ето го и крайния резултат. Уникално здрав керамичен тиган. Готвиш по-здравословно и по-бързо на всички видове котлони. Електрически, газови, керамични и индукционни. С повечето тигани е истински кошмар, ако млякото загори. Не из Керафит. Просто избърши тигана. Искаш карамелизирана захар? С обикновен тиган те чакат доста грижи. Не из Керафит. Захарта просто се приплъзва от тигана. Слагам разбито яйце в горещия тиган и го разнасям по цялата повърхност. Виж това, страхотно е, нали? Виж колко равномерен е слоят. Да. А сега ще ти покажа, че не е залепнало. Гледай. Уха! С лекота го отлепям от тигана. Готова ли си? Внимание! Жестоко! Още ли не ти се вярва? Да разтопим купчина пластмасови прибори на 370 градуса. Едно движение и лепкавата пластмаса се отделя, а тиганът си е чист, бял и блестящ. Само сега получаваш и подарък. Miracle Blade Slicer. Универсален нож с доказано качество, екстремна прецизност и съвършен баланс. Острието е с уникален профил и не се нуждае от заточване. Режеш всичко, всеки път с Miracle Blade Slicer. Поръчай Делимано Керафит сега. Даваме ти не един, не два, а цели 3 тигана, голям, среден и малък. Добавяме и 2 стъклени капака. Ако купиш всяка част отделно, ще ти струва 269,90. Вземи уникалния комплект от 5 части Делимано Керафит и спести 120 лева. Поръчай сега и добавяме подарък. Универсален нож Miracle Blade Slicer. Спести пари и спечели подарък.